Изключително красиво изпълнение. Браво, момичета. Да минем една крачка напред. Искам да попитам Стеляна, след като чуем тези жестоки аплодисменти. Жестоко изпълнение. Окей. Okay. Стеляна, какво е чувството и усещането да пееш със своя треньор Мариана Попова на една сцена? Чувството е невероятно. Аз съм щастлива, че я познавам и че съм точно тук с нея. Гласът на България за мен сбъдна много мечти. Сбъднете още една. Мариана, коя е причината зрителите тази вечер да гласуват за Стеляна? Уважаеми зрители, много се изговори тази вечер кой е млад, кой е стар, кой е талантлив, кой не е талантлив. Истината за мен си остава тази. Най-добрият певец в гласът на България на финалите е Стеляна. Подкрепете я. Аплодисменти за Мариана Попова! Ако сега изпълнението на Стеляна ви е харесало, искате тя да остане, искате да спечели гласът на България, изпратете името и като SMS на кратък номер 1680 или пък гласувайте за нея в интернет на адрес гласът на България.bg. Това беше финалистът от отбора на Мариана. Стеляна!